Айде, честита ми победа, монстре. Благодаря, че ми пожела трето място, защото няма да е трето. Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод, където ще играем трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако желаете още на тях, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, защото адски голям процент от вас все още гледат без да са се абонирали. Освен това, днес ще бъда нажил в стрим канала, така че ще ви очаквам, а линк към него ще намерите долу в описанието. А сега ви оставям и ви пожелавам приятно гледане. Е, монстре, много тирове. Прекрасно пожелание. Ох, толкова хубаво пожелание, наистина. А между другото, нали няма скорости вече? Не, няма, не бъде се. Можеш да си караш спокойно. Защото човек, състезанията със скоростите, сега като се падне някоя без скорости и са мега чуват. Странно. И ми е много странно и се чувствам някак си по-зле като че. Знам, не си толкова концентриран. Да, не мога да се концентрирам и правя някакви брутални гафове. Яба... Това да ми е спокойно някак. Тука Токио Дрифт. Типично. А ясно сме. Абе, мали, защо така хлъзгаме, леле? Не знам. Чакай, че аз щях да се проваля състезанието още в началото за малко. Пича се завъртя, дето исках да ми е конкуренция. Даде ми мускул, а? Баканьер. Радвай се, че си с това нещо. Какво си ти? Аз започвам. Много... От два човека трябваше да ме блъснеш! Горкия той. Някакво оцелях. Не знам как. В топ 3 съм. Наляво пред полицейското управление. Добре. Що ти казвам? Е, помагаш ми, добър човек си. Правилно. Аз сега ще настигнеш, ще блъсна, защото аз съм добър човек. На контакт ли сме? Да. Ти как мислиш, ме блъснаха? Фактически не те слушах, какво ми говориш, така че... Много елементарно. Оле, моля ти се, дай ми нещо! Аз съм властелинът на мускулите днес. Стига, бе! Аз си сменям властелинството всеки клип. Да се надяваме, че няма да съм скоро на камери. Я покарай верно една цистерна нещо. Този ме настига, дет се завъртява в началото. Да. Какво ли кара? Те карат хубави коли повечето. Фактически съм първи с лоши коли. Не са нещо ужасно, но не са добри. Аз карах ванче. Сега съм с хабанеро. Айде, трета смяна. Ле, ти колко си напред? Омага, още една мускулкула, това е някаква шега. Добре, моля ти се, дай ми рокет, волтник, компресор. Опресор, моля ти се. А, опресор, да. Аз това нещо не съм го виждал дори на последък. Добре, аз съм с мускулкула, но хубава мускулкула. Ето е, моите не бяха лоши мускули. Доста по-добре от предните неща, които карах. Моята мускулка в момента е най-добрата от трите, които ми се паднаха. Опа, Феникс, видяхте за малко да те засекли да подаря. Окей, хабанер. Вече не е мускулка, но е по-добре. И аз го карах до преди малко. Аз не искам хабанер у вас. И аз не искам, ама. Дай нещо по-готино, моля. Дано да е зад някакъв. Малко си в стрим, да, айде да. Днеска съм в добро настроение по някаква причина. Надявам се, брат, да не ми го развали. Пак ми дава буклуци! Една хубава кола не съм карал! Разбираш ли? А този зад мен е със сигнал, той кара само супер коли, спортни коли и не ме настига. Защо му правиш такива услуги, игра? Гледай го как ще ме мине сакът спрял. Сега ще го сигурно ще му удари. Аз го знам. А, добре, подминаме. Ох, чакай, че се... И се удари сам. Динак в един стълб, аз без искам. Не знам горкият човек дали се опита да ме избегне и да не ме завърти, затова се заби или просто беше некадърен. Успокояваме факта, че има още толкова от състезанието. Надявам се първата част да е била лоша и втората да е страхотна. Ето защо му даваше хубави неща, защото го наказа с тукейт. Ай, ще му пусна малко слипстрим, където може да вземе. Май до тука можеше. Да. Въй, на баира едва вървя с този тюфлек. Дай ми нещо. Апокалипс нещо си. Мускул, брат. Добре, поне бърз. Импалер. Импалер е мега як, бе, брат. Не, чакай, не, импалер е отвратителен за каране. Мога грех. Защо, бе? Мале. Сетих се какво е. Гаден тираджия, защо ми затвори тука завоя?
мръдни да ми да. Това е състезание, където карам само мега посредствени неща и накрая ще взема да ги спечеля от това, че не съм получил нищо ужасно и нищо супер добро. Тук има два тира джия, които... Единия ми затвори завоя. Другия е добър, добре. Мисля, че сме на 70% от състезанието. Айде де, не сме! А ти може и да си, ти си много напред! Брат, разбираш ли, че карам само бавни коли? Аз си помислих, че този ще ме настигне, но той е със слам бани на тия завой, тук не мога да го кара добре. Сега видях даже, че се ударил. Между другото, той трябваше да е първи. Той толкова по-добри неща имаше до сега, но се завъртя. Да, знам, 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 знам. Добре, аз вече съм в топ 3. Какво става с късмета ми? Той го няма просто. Настигам втория. О, Васе, моля ти се, не дей. Ей, сега трябва да ми даде нещо бързо. Едно бати. Може да те попитам какво караш. Тюфлек. Не знам какво е. Темпеста. А, така. Да, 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 да. Да, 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 да. Знаех си. Ще получиш. Още не съм получил. Най-после. О, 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 о. Най-добрата оффроуд това ми даде. Yes. Тук ще тръпна мега много. Това е най-бързото ми нещо, което съм получил за сега в това състезание. Втори съм. Идвам за тебе, Сладур. А, пич. Аз съм с... Нещо... Аз съм с ETR. Това може би е на нивото на ETR, така че не ме настигаш в никакъв случай. Ти верно си доста напред обаче. Плюс да имаме гати и преднината. Това ще ти го спечели. Да, видях си какво си. Това не е ужасно, зетка, старите зетки. Не знам колко време имам. 10 чекпоинта, 20 може би. Да, ще те бия, в смисъл не съм с ужасна кола, няма как да ме стигнеш, какво да получиш. Дори с Vigilante да си пак няма ме стигнеш. Тулип. Той ще се на магистралата, не особено добре, ама... Ааа, защо имам магистрала и защо съм тази кола на магистралата? Какво? Коя колата? Тулип съм. Чакай, че се опита да... И аз съм за 160. Еми да. Малко зад теб съм, 20 чекпоинта. Не си 20 чекпоинта до финала. А защо ме беше излъгал, че са 10? Защото не видях правилно, няма как да те настига с масакро. Искаш ли да ударя челно? Искаш ли да ударя челно? Ти го направиш, дън земята. Ти ме беше ударил на сумото. Изсъхни! Знак си, че ще ме съм. Темпеста пак! Темпеста! Ударих се, защото майка ми извънна на вратата! Сега ти звъни. И се заслушах, да видя дали... Добра майка. Не знам, защо се заслушах, просто звъни. А, не, слънцето изгря, трябва да си пусна шторите. Мамко. Следващото състезание да не забравя. Ай, да ба се съжалявам. Тайфун или какво беше това? Тиран те, добре. С супер класи. Защо? Еми, нищо сега. И ти се справи добре, Васе. Поздравления за второто място. Мизерник. Трябваш да бъдеш. Ай, отивам да отворя на майка. Добре, еми... GG хора. Нямаше какво да направя. Краси. Let's go! Нали ти казах, че ще... аз се не правих бърнато, защото писах. Как да. Е? Не пиши нищо. Ще те набия тебе за това писане. Какъв ти е проблема, бе? Абе, може да е този мотор, що няма седалка, бе? Има седалка, бе, брат. Въй, то е електрически. Електрически е, да, виж какъв е бърз. Изродско ускоряване. Няма топ спид, но ускорението не е съвършено. Леле, майко! Ами, какво направи, ако мога да попитам? Закачи с дупето асфалта. Точно пред мене. Бе, тъпия ви слипстрим, наистина ми писа от вас. Писа ми от хора, които му ми пускат слипстрим на завой. Писа ми. Това не зависи от тях. Те просто ти карат хората. Еми... Затова не ги напсувах. Иначе ще аркаде. Тос пък. Леле, аз си услуждих живота. Да не ти казвам откъде минах. Не знам, аз съм точно дупето ти. Да, задъра. Първи трансформ. Маре, монстра, как бъгваш. Спри бе! Аз получих супер кола. Нямам комплекси за размерите си, стига. Какво получи? Голямо нещо ли? Ти не се завърни! Чакваме! Добре, добре. Голямо нещо за малкия монстър. Стрим, че се тилтвам.
Този трансформ да но не е близък, я да видим. Не, сега всички са със епахти бързите неща. Дори да, и не този зад мен е бърз, между другото. Той сега ще ме мине. Не знам какво кара. Сънрайз ли е това? Дай на крак, какво ми прилича? Леле. Леле, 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 издухаха ме. Бата, звера, идваме! Е, идвате, ние сме на... А, ле, аз се не играх. Айде, Масакро, най-накрая бърза колица. Супер, да ти е готино. Аз е, да. Че съм майстор на гипс картони. И затова не ставаш. Ти па ще кажеш. Виж, може някой да построи сграда от теб. Е, точно дойдохме, човек, на строеш тука и айде. То строеш е най-гадната част. Ще се опитам да завърша в топ 5 с това нещо. Ако има трансформ не. Скоро. Ето това е единствения вариант, когато гризито може да е по-бързо от масакър. Да е на тази зам. Иначе никакъв. Айде де, къде е трансформа? А, колата, която най-много мразва от мускулкласа. Добре, десети съм. Ето го, ето го, ето го. Айде, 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 айде. Не, дай ми нещо бавно сега да се случи. Факшън! О, някой получи чернобок. Е, с факшена няма да изкарам до пета позиция, освен ако... Брат, махни го, той е импалър от мене, бе, това не мога да се управлява тук. Брат, късат ме някакви елементарно шитани коли. Да, защото няма потегляне твоето. Е, гаден буку, дед, не мога да се управлява тук. Има хора с супер коли обаче, които са изостанали. Въй, тия с моторите са рай. Пича с някакъв хиперпосредствен SUV шитър. Те мина, нали? Къса. Еми... Не бе, мина, са, късваме. О, най-накрая. Най-накрая. Кво взе? Забравих името. Или е Тореро Хо, или е... А, някой е Старси количка. И, или е Игнус. Тореро Хо е. Добре брат, си. Брат, останали! Бъди айде! Стабилен! Айде! Бъди малко по-стабилен, защо си толкова хлъзгав? Завръщане! Завръщане! Ама, айде! Покараш. Или кажеш опресо. Не, с мотор съм... За жалост не е опресор. Ако беше опресор, щеше да е наистина завръщане. Но за топ 3, топ 3 ще взема. Мисля, че. Мисля, че обърбълвам от състезания днес. Оп. Дай, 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 дай мотор. Добре, това го спечели. Това го спечели. Вау! Дай накрая. Но наистина твърде много състезания. Няма трансформи повече, нали? Не. Еми, GG, аз съм втори, значи. Да, пожелавам ти успех. Е, две втори места, бе! GG! Айде! Трети, чакай, yeah. What? А, мислиш, че това е втория. Не, пред мен. Не, не, зад мен имаш един. Аха, ясно, не съм го видял. О, оп. Грейт, сериозно ли какво? И аз щях да го изтърва за малко. А то при мен е, дори не го изтърва, аз. Най-отпред съм. Най-отзад съм, да не, в средата съм. Тук ако си най-отзад, малко закъсняваш за началото. Да, на тия в началните завои е много зле, ако те пусна. Оле, чакай! Загледах се напред и помислих, че продължава напред. В последната секунда спрях. God damn. Ето го, бате, Васко. Отпред. Движи, момчето. Движа, я да видиме. Дали обаче и колата ще ми движи. На... О, добре, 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 колата ще добре, ми движи. Добре, не ми даде пълен могук в началото този път. И на мен не мога да повярвам. Със спортна кола съм. Аз съм с нещо, което става. Този тук е с бърза кола. Не сигурно е офлот клас, това не знам. Може и SUV. Оп. Той кара обаче. Кара момчето. С 9 аре. 9 аре е мега бърз. Да, виждам. Да видим какво ще получи и какво аз. А, его благото. Бум, той получи леле, нещо бавно получи. Аз получих джугуляр, той получи миксер. Аз а не да миксер. Благо. Благо си личи човека, че е добре, с добри намерения, не съм го виждал да таргета, не съм го виждал никога да прави нещо, което не трябва. Момчето се е културно. Аз не помня пистата, защото не гледах по мапа. Ти ли си първи още? Да. Да. Еми, две брутални коли получих в началото. Лека по лека те настигаме с Благо. Какво карате? А, да. Аз съм с нещо спортно, той е с най-чарк. Оле, този тук гаден завой. Можех да го скипна между другото, ама не се усетих.
Тоест най-чарка му тук ще бъде много добре. Само ако бях с оффроуд гуми, Той сега ме минава с най-чарка. Я да видим, трансформ. Факшън. Стига с тия факшъни, бе. Факшън е мегабайн, той получи супер клас мотор. Ще те минем и двамата на сесър. Да, знам. Какво да направя? И с тия големи гуми... Добре, че е на оффроуд частта. Какъв мотор караш, бе? Манчес ли... Тия... Новия дед го добавиха, не знам. Хубаво моторче, значи. С острова. Кво стана, бе? А, шафтър. V12. Леле, ако бяхме на контакт... Мини по асфалта ще се спестиш доста време. Да, усетих се. Така, аз получих рамбъги отново. О, това е отлично, ние двамата сме с доста по-бавни неща от рамбъгите. Да, да, ма сме на оффроуд. Поне да ми е с... Рамбъгито не е за на оффроуд, да, смяна. Много бърза смяна. Да, едно моторче. Не! Стрейтър! Добре, до сега съм получил само факшена като лоша кола. Мале, ти стоя автобус. Добре. Няма да излезе да спреш, да се завърташ толкова лесно. Не се завъртам, отскочих. Благо, какво кара? Ще взема кърбуст. Мале, не виждам никъде смяна. Той кара нещо много бързо. Еми, за финал явно ще имаме автобус. Дали ще успея да задържа трето място с него, не знам. Има още 40 чекпоинта, какъв финал? Ето, тук има трансформ. Нали знам, че ще получавате само добри неща напред. Да, благодаря, само добри неща получавам, да знаеш. Ето, минаха ме като спрял. Искаш ли да те повозя в моето такси? Кирчо. Ти взема на половин цена. Кирцата ми пусна слипстрим, мръси, брате. Благо обаче кара нещо май по-бавно, т.е. багър. Това мотор ли беше? Да, мотор е. Това такси е толкова бързо, колкото неговото. Иво, какво правиш, бе, Лучо? Караш оффроуд, като има асфалт до тебе. Мале! За една секунда, даже половин милисекунда, състезанието ми беше заминало. И монстъра щеше да откачи. Трансформ! F.I.B. получи той. Така. Тука сега ще го скъсам. Той е с джип, аз съм с супер кола. Аз съм на смяната също. Руинър. Подскачащия руинър, малко по-бързо до мен. Мале, той как се засили, аз не мога да го настигна. Макар и да е с FIB. Аз съм с 210. По-бавен съм. Той не е с джипчето, той затова. А не, аз дигнах 200 пушки. Аз си мислях, че е с джипа. Настигаме нещо бързо. Точно на завоя ми даде слипстрим. Ей, сега нямам обаче. Трябваше може би да забавя. Лошко на тая кола е, че ако цъкне е съм аут. Не мога да се пуста. Ау. Трип монстър. Трансформ. Може би последен или предпоследен. Много важен. Не знам, айде. Но тя пичове с по-добрите коли от мене просто завъртат пред мен. Ако той не получи нещо бавно, ще ме бие. Еми ще ме бие май. Еми аз се боря за тази позиция. Чакай! Той е с Франкенштайн колата. Спорно е. Ако има повече завой, може и да го убия. Я съм... Получи супер кола. Я съм с Йога. Какво става? Няколко пъти днес вече получаваме едно и също на един и същи чекпоинт. Да. Не, аз как да бия FMJ с това нещо. Ей, тук има права. Няма трансформ. Той направи те по-бърз. Франкенштайн колата. Добре, четвърта позиция с тия ужасни неща, пак е добре. Слипстрим? Моля бе, кажете ми, че има смяна скоро. Няма! Ние вече сме в... В лошо. И ме настигат още хора. Ей, тук има смяна чак, като направиш завъртулката. Надях се да кажеш, че приключваме. О, добре, ще го бия. Дай ми по-добра кола накрая. Ей, няма да имаме само втори места днес, не мога да повярвам. Пръсти, рева, абе брат. Така. Дай. Айде, малка печурке. Малка печурка? Карам бриосон. Челатинка по-скоро. Челатинка. Имах един приятел с този прякор. Защо? Откъде да знам, защо питаш мене? Да не съм го измислил аз. Защото ти е приятел на тебе, не на мене.
Е, беше в детството! Не беше сега. Добре, порасна ли. Ти си дърт вече. За жалост. А, втория ме настига, какво кара втория? Не те настига. Третия се завъртя! Виждам потенциал за трето място! Дръж! Добре, и лекатът аз мога само едно да кажа. Финиш лайн, айде! Удри! Къде ги държиш тия кабели? На майната си. Не знам къде. Мисля, си ги сложиш под ръка някъде. Айде, успех! И да не ми спира батерията. Да, да не ти спира банана, да не ти спира. Да тече. Опаля. Ударих ко... Брат, ударих някакъв пликс букук. И за малко да се преобърна. Това е бил български букук. Някой тук се прекина. Да, аз. Кофата за, плика за букук ми повдигна предицата. Ударих кърба, преобърнах се. После забивах едно дърво. Добре, аз получих супер клас за начало. Аз се преобърнах. Отново, пак ли бе? Ти си без коментар днеска. От днеска, брат, аз днеска съм готов. Направих два клипа за твоя един букфай. Аха, да не коментирам защо. Добре, аз съм в топ 3, дано и така си остана. Трансформация. Бум. Ооо! Нацепения Мерцедес! Не 12-ката? Не, той е новия, дето е обаче назадно. Знам за какво. Дето е кабрио. А, не от. Това е траш. Напротив. Ужасно е за каране. Не го ли усе? Да, трудно е, ама е много бързо. Има и по-добри Мерцедеси в играта. Чакай, казах го точно, че ти каза, че ужасно за каране и се завъртях. Пич. Наистина, всичките Мерцедеси в ванилата, които са, са ужасни. Еми, явно Rockstar ме харесват Мерцедес. Нищо да е, пак съм в топ 3. В сервера обаче има един Мерцедес, който е мега як. А, да, този дето е четиривратия, нали? Да. Знам, я знам. Това е някаква комбинация между Мерджак и BMW. BMW, да, точно. Прилича ми малко на E30-ката, която имах. На съвсем малко. Мога да го прилича на доста повече други неща. Така, трансформ, той получи, брат. Аз съм на майната си газина. Да, съм на втора, ма първия получава само хубави неща. Беше със супер кладо преди малко, сега е с моторетка. Аз съм с две посредствени полицейски коли. Айде, тази е цивилна полицейска, ама... А, аз съм с полицейска в момента. О, моторо! Какъв мотор получи? О, някакъв мега бърз. Май нинджа. Трансформ, още един. Дай, моля се, слип. Добре, получих го. Айде! Аз съм с най-бавното от първите трима. Лошо. Много лошо, да. С супер класа ми ви настигам лека. Той е с Линкс първия. Линкс е шит, нали знаеш? По-бърз е от Пони със сигурност. А, от Пони е по-бърз. В смисъл, Линкс не е шит, просто е гаден за каране. Като Мерцедеса само ето още по-здрав. Още един трансформ, да видим. А, давал ти моторетка. Той е добър. Смяна? Не, фантом. Първия, какво кара? Пакър. Ааа, това е много по-лошо. Той е с ламбан. Не виждам първия с какво е, обаче виджуланте. Дърпа. Благо е с виджуланте ви настига, направата ви е. Зад вас е. Али... Още един трансформ. Не, исках Благо да спечи. Получих електро, той има буст. Давай! Проблем идва магистралата обаче. Той какво получи? Вау, го виждам. Това ми я дава за шести път днес. Трети мотор подред! Ми възползвай се от късмета си и спечели веднъж за винаги. Ами, опитвам се. Ама и първия с мотор май. Немесис, да. Аз съм с по-лош. Аз съм с рокерски. Да видим. Мали, третия, кой е? Той си усемите зад нас. А, това е Благо.
Ами аз до тука бях. Не си. До тука бях. По-бавен съм. Доста по-бавен от него. Явно днес ще бъде повече на втори места. Не знам. Има още един трансформ, който ще бъде решаващ. Опресори, брат, ме минават, всичко ме мина. Какво става? Айде, аз ще си загубя и тази позиция. Сега ще ми мине и третия. Може ли да ми кажеш как този тежък тюфлек се обърна в завой? Кажи ми, как Бобкат се обръща в завой? Бобкат е ужасен. Да, знам. На магистралата съм. Бобкат е нестабилен, бавен и всичко лошо. Да, това получи формула. Аз съм с импалер. А третия е с такова. Как беше тая кола, бе? Мега брокън кола. Сега ще ти кажа с какво е. С 90-те. Първият, той получи формула пред мен, той е 90-те и аз съм с... това. Добре, поне го настигам някакси, не знам как и му взимам от слимстрима. Трансформ. Айде! Точно се засилка неспиращото нещо, балер. Той е получил бетоновоз, ами аз съм трети. Втория е с манчес, не знам, не вярвам да го настигна. Не, тук има и завой, никакъв шанс да го мина. Той с манчеса просто ще ме изяде. Успорвана битка беше по едно време. И Васко втори ли ще бъде? Не, трети. Манчеса няма как да го мина тук на завоите. С 25 секунди разлика от първия. Смятай то какъв късмет имал. Че е получил... и моргоните сигурно. Айде, монстъре. Айде, Васе, победа! Колко иска аз да спечеля? Не, топ 3 ми стига. Не ми пука дали ще спечелиш, искам просто да става закачване. И сега ако изтърва завоя, случайно какво правим? Ами, може би ще натиснеш едно нещо, наречено спирачка. Не го не се притеснявай. Колко аз на ме отнесе един храст. Минах през него. Защото си викам, че някакво да ми стане, но забравих, че съм с най-тъжната кола в играта. О, контакта дойде точно на време! Аз съм начело. Трябва да ги въртиш ти. За малко друго щеше да стане. Аз си не виждам нещо за тебе, което се случва. Айде, честита ми победа, монстър. Благодаря, че ми пожела трето място, защото няма да е трето. Какво получи? Ох, то курва видях. Големец? Да. И ме блъснаха. Аз дори не мога да ти помогна. И мене, не бой се. Аз не знам как... ти с моторче. Тука ще ми трябва много помощ. Пазете се! Леле, флекси! Флекси! Нямаше откъде да мина. Знаеш ли кое е тъжното нещо? Флексито се опитваше да ти помогне. Да, знам! Ама... ек, тук какво се смея? Гей, каква група се забра, че? Не извиняй, какво направих? Трансформ, надушвам го! Леле, моля ти се, опресор! Един пусто пуска слип отпред. Леле! Не, Василе! Монстре, помогни ми, братчето ми. Помагам колкото мога. Ще ти подаря пералния отзад. Аре, бе! Знаеш какво чака канята? Ще ме блъскаш отзад ли? Вай. Чакай, не завоя! Благо, ще прекинеме, Благо! Дарок му и на него. Минавам отстрани. Не! Монстре! Изхвърли ме! Тук що ме изхвърли? Сейчас ме губи, ми обясни ти! Какво? Защо ме блъсна, когато камионът тръгна да се обръща, ми обясни? Ама, иска да те изправя. Не изправи! Знаеш, че още повече ще се обърнеш. Еми, честито, разбра тук що. Вау! Това е проблем в контролера. Да. Аз щях да запазя баланс, обаче в момента, в който ме блъсна и колата ми просто... не е кладе, ама да.
Мале, какъв буст ми даваш? Когнесети. Добре, целим се в топ 5. Целим се. Хубаво ударение, смага. Айде де. Подай го. Добре, хубаво го подаваш. Ама сме 18-ти. Прави път, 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 боцкам те. Отни ме просто, така ще се бустаме допълнително. Готово. Оп. А, пит маневра ми правят, ти ми правиш пит маневра. Не ти да правих, аз той те избива в мене. Нямаш какво да направя, питай се да отстъпя. Това май замина за кочината. Не знам, не знам. И се извини. Естествено, че се извини. Вече като направи белята, лесно се извиниш. Нищо, нищо, още имаме надежди. Мале, монстър, ти ги прекина, бе. Правя място. Първия не е толкова напред. Извинявай, във срещу удара. Благодаря за извинението. Предварително да знаеш, да не се ядосваш допълнително. Той играта достатъчно ме обича. И ти още толкова. Колко сте мили днес към мен. Къде се удари в този храст? Не мога да повярвам. Гледам назад, какво да правя. Последна обиколка. Това не е обиколка. Сам. Последна обиколка ви. Благо е пред мене, мисля, че кара Райдън или не знам какво е. Не, комет, комет кара. Не ме пипай! Ще комети Райден, това не съм аз. В далечината бях много назад. Айде, много, много важен трансформ. Ако ми даде опресор. Айде, опресор. Тирус, става. О, ами приятно състезание, аз съм аут. Озе. Ми нещо, което не е нищо. Нещо, което не е. Е нищо всъщност. Да, мога да се докопам до пета позиция, ако ми даде още едно нещо хубаво. Мога да се докопаш до банана ми. До банана ти не искам. Мале, помислих, че изтървах чекпоинта. Дай, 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 дай. Виждам и втория. Моторетка! Че можеш да се справиш. И аз вярвам вече. Вярвам в задгробния живот. Аре да, ама и те карат. Да му се не види, бяха толкова близо и пак бягат. Човек, аз дори мога да го спечеля, ако ми даде още няколко да хубави неща. О, повярвай ми. Няма да ти даде няколко хубави неща. Айде, игра. Знам, че можеш. Така, тук тези изхвърчаха. Вече съм на 11-та позиция. Има трансформация. Опресор, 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 опресор. Дезър стрей, добре! Ама има човек с супер кола. Оп, трайхарда е на максимум. Газ, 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 газ. Дай ми слим стримче. О, добре. Не ме блъскай. 100 кейт пред мен. Вярай се, Стокейт. Дишай му в задника. Е, няма! Реши тези. Ама първите петима са един до друг човек. Един до друг си взимат слипстрим. Няма да мога да ги мина май. Има трансформ, нали? Не, да, има трансформ. Сигурно. Але, последно. Последно. Вижте, се сменят кой да е лидера. Да. Няма да мога да ги настигна. Да, да, няма да мога да ги настигна тези. И с колата, която получих, кой е зад мене? Няколко човека сме зад тебе. Е, няма, на финиша съм. За жалост, твърде един до друг караха всички. Гледай как завършиха наведнъж. Еми, нищо да е. Шеста позиция с тия две ужасни неща, които получих, доста добре бих казал. И така, до тук ще приключваме с днешният епизод. По принцип очаквах това да бъдат последните състезания за доста дълъг период от време, тъй като спряха сървъра. Но днес
Точно преди да кача това видео го пуснаха, така че очаквайте още трансформиращи състезания. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!